Буквално току-що направихме 30 хиляди. 30 хиляди хора! 30 хиляди! Това е един стадион пълен с хора! Омага, добре, в момента се качва влог ден 15 и просто отварям статистиките на YouTube и бях като... Моля! Затова влог 16 ще започне реално от вечерта на 15-ти влог, защото това се случи буквално след като обработих и монтирах влога. Добро утро, приятели! Аз съм Маги, добре дошли обратно в моят канал. Днес е 16-ти и аз събуждам с 30 000. Карам четвърти час, обаче имах клас на по-испански и затова не снимах по-рано. Умирам от глад, защото в момента е 11:20 и аз още не съм яла. Аз се събудих в 8:30. Това за мен е рекорд. Сега, днес денят ще бъде много наситен с празнуване. Сега ще отида да хапна, защото това е най-важното нещо, което трябва да направя. И след това ще му мислим, но най-важното е да хапна. Да хапна. Сега ще имаме класна по-испански час 2. Янчи, кажи здрасти на влога. Здрасти на камерата. А мама си прави маникюр. Да, да, изглеждам толкова зле, както обичам. Ще поудем, да. И аз отново пия кафе, дами и господа. Очудвате ли са? Аз не. А що в тази малко чашка? Адоно, такава ми сложих. Чао, Миша! Тръгваме. Познайте къде тръгваме. Ако не за храна, то за намаги подаръци. Ма и за храна. А, торбичка за време. А, имам голяма. Ма, тихо. Мамо. Не дишай. Ти добре, че е такова, улекна малко. Що се чува такъв звук? Вижте ми ноктите. Тихо! Зелен. Тихо! Тихо, че под нулата, знаеш колко място има? Ими, така трябва да... Между другото, в асансьор, ако падаш, трябва да клетнеш, да свиеш краката. Все едно скачеш, тогава няма да ги щупиш. Е, сериозно как? Тихо! Изкарайте ме от тука, изкарайте ме от тука. И така, приятели, след поредният екшен в... Приятели, пари трябва да вземем. И че бе, аз ще я при Заира. Заири! Здрасти! Там камера, йо. Кази привет. Всем привет. Какво лагарски? Здрасти на всички. Здрасти на всички. Спасибо, да. Добре. Има нови слушалки за обработка! Уху! Сега няма да ги чувам тях, когато обработвам. Моли, и в момента и себе си не чувам. Като цяло, не знам какво говоря, обаче са супер яки и са бутут. Иди сюда. Така, приятели, днес с Заира ще правим торта, посветена на нашите 30 000 абоната, които направихме вчера. Сюда смотри. И тя ще ми помага. Аз ще я правя сама. Да. Да. Тя само ще ми дава насоки как ще направим тази торта. Надявам се, че няма да развалим прекрасната торта и накрая ще я изядем. Така че сега започваме. Сега ще намажем нашата торта. Откуда начинаете? Сверху или с страни? Как ти е удобно? С крем. А как крем называется? Ваниль или какво? Сливъчни, кажем. Сливъчна ваниль. Заварной крем. Варен крем. Това е варен крем, с който намазваме тортата, цялата торта. И я намазваме сега с варен крем, за да може след това да можем да залепим нашият фондан, т.е. цветен пластелин на нашински език. Цветен пластелин. Сега взимаме малко, не знам, гледах Заира как го прави, е така. Супер. Много професионално. Да, я Заиру смотрела уже очень много. Плок. Чу-чу-чу-чу. Чу-чу-чу. Так, сейчас въртим. А где моя досочка, как я могу?
Извините, пожалуйста, я професионал тут. Така, имаме такава дъщица, на която обираме крема. Ето така, раз, два. След това го взимаме отново, е по този начин. Ой, боже, моя професионал, своя дело. Кажа на камерата си. А, я давай я покажа. Давай, да, сега Зира ще ни покаже как трябва да го правим. Виж как за камера така. Раз. Краста ни зимна. Е, да, сега няма да го направя. Аз няма да го направя в нея, но все пак. Нека видим как трябва да стане. Все равно я буду кушать, какво да е. На камера, чтобы видно. Те ще видим. Общо, както видяхме току-що при Зира, трябва да слагаме много крем. Само че аз няма да го покажа към вас, защото съм начинаща в това дело. Нет. Развалиха гочета на торта. Супер. Супер професионал. О, не. Па, я торт начала убирать. Сега, тъй като сложихме доста крем, то така и трябва, сега трябва да го уберем от всички страни, отново с това чудо. Ето така. След това слагаме, е както сме го убрали, го специалната купа го убира реално. Ето. И сега трябва да завъртим етка, смисъл, как да ви обясня на човешки език, да въртнем мъглите нагоре. Ето така, за да са по-гладки и по-равни. Не, че при мен са много равни. Ние това не го направихме. Хора, ние сме тъпи. Сега, когато нашата торта е готова, трябва да я сложим в хладилник. Да. Да. Слагаме я в хладилник. За сколько? 20 минути. За 20 минути я слагаме в хладилник. Сложихме нашата торта и сега ще хапнем. Защото аз, тя Заира по цял ден седи на крак и прави торти и ги мажи и така нататък. Аз до омазване направих и огладнях. Така че сега ще хапнем. И Заирчето ще хапнем. Да. Ти тоже покушаешь. Да, чуть-чуть. Это такой же маленький. А где этот? Стул? Така, минаха 20 минути. Успяхме да... Where is my focus? Така. Успяхме да хапнем и сега ще извадим нашата торта от големия хладилник. Вижте колко торти има тук. Сега ще затворя. Така, няма да е лошо и да я намерим, защото не знам Зира къде я сложила. Тук има страшно много торти и нашата не я виждам. Заир, а где наш торт? Нет, как там? Заир? Нет торта! Ты со мной шутишь, я вижу твою улыбку. Ты со мной шутишь, я там замерзла, она тут прячет мой торт, да? Ах ты! Это у, сейчас рад бы извадим. Как же извадим, сына тарака один, бог знает. Много! Слагаме на подставката. Вижте какви готини подошки си имаме, да? Сейчас, как это поменять? Коллекшн. Как ее... А, я поняла. Подожди, я поняла. Берешь вот эту большую. Так. Снимаем торт. Слагаем подложку-то. Така. И сега... Со всех сторон. Сначала, да. А там у меня проходит? Да, проходит. Ууу!
все, я молодец. Нет, она у меня застряла. Опа! Молотинка. Малко е на криво, ама можно я толкну или не надо? Сега трябва да намерим фундан, който да изглежда точно като червеният цвят на YouTube, реално. Ето тук се намират всичките цветове. Ето така. Каричнева. Нямаме тук червен цвят. Вижте колко интересни. О, виждате ли ги тези подаръчки? Заира, для чего они тебе нужны? Что? Вот эти подарочки там. Хочешь взять, возьми? Хочу взять. Опси. Нашла. Вижте какво намерих. Ще ги сложим, защото ние направихме 30 000 на Коледа. Какие они красивые. А я помню, как ты их делала. Да. Да. Ще ги сложим, опа, на нашата торта. Не, аз съм много непохватна хора, не ми обръщате внимание. А виждате ли тя какво прави? Виждате ли? Виждате ли? Идете си купете. Така. Ето ни го, нашия червен фондан. Сега трябва да питаме Зира. Сколько нам надо взять? Трябва да питаме, ще ви превеждам, защото вече ми имам чувство, че има, разбирате. Колко трябва да вземем, за да покрием цялата торта? Сколько надо взять, чтобы... Да, я поняла. А ты поняла? Она поняла. И сложи малки подарочки. Спокойно. Червена фундана. Червена фундана, только твоя голова не видна. Ничего страшного, пускай не будет. Да, вот это забыть статив называется. Что ты делаешь? Ну, пробую так, чтобы было видно и чуть-чуть вот издалека чуть-чуть. У меня сломано. Да? Половина? Да. Немного? Много, но мы будем вырезать. И в микроволновку. Чакай. Нет, а. Сега трябва това парче, това е половината. Сколько грам? 500. 500 грам. Но нам понадобится по 250. Сега? Да. Ана кучен си. Какво кучен си? Аз учител, че трябва да яде такова стиква, чтобы попа не болела. Искам бебешко пюре. Това за собачка. Бебешко пюре. Бебешко пюре. Да, собачка. Тебе не могу собачки. Тебе дам чуть-чуть поблизать. Как рыжки? Червения фундан. Купить на Фредди пюре. Да, на мен не. Това бебешко пюре, но добре знае как ги обичам, изчезва от тук, за да не има дразниш. Ти какво правиш, торта? Торта, YouTube 30K, бутон права, бутон, защото YouTube не ще да ми даде бутон. 8 парчета, торт, квадрат. Торт, торта. Взимаме, как се нарича това на български? Това. Това. Не, бе, точилката. Да, точилка, да. Взимаме точилка. Так, маги, няма място тук. Извини, тя. Ти покажи, как я открываю тесто, а потом продолжишь сама. Потом? Да? О, иди. Потом? Охо, здравейте, как сте, приятели? Всичко окей? Реджи прави торта за 30 000, Реджи. Мола. Как ще направи 30 000? 30 000? 30 000! О, ес! Ес, да. Много добре, само така продължавайте. Да, до 100 хиляди. Така, такова ми го, упъваме го това чудо. А только так или второ го тоже? Так, еще надо? Или пускаем в машинку? Нет, уже липну. Вот ту. Какого клипи? Ты как круто видно, только здесь фокус. Ты как готовишь смесь, а зима мегу этака. Да, и закрываешь тату. Все, покрыли. Да, гири, как? Сега трябва да изрежем ето тази тук долната част, а да куда вырезать? Где-то вот так?
Ще се придуха да се... Добре. Ха? Изрязваме отдолу само. Добре, докато нашата торта почива, ние ще направим цифрите 30 и буквата К, защото 30К, you know. Взимаме бяло, защото, нали, все пак логото на YouTube е бяло. Абе, кога ви обяснявам някакви простоти? Только мньом, да? В микроволновка нет. Само го мачкаме, като пластелин. Да, стопляме го в ръцете. И имаме ето такива гумени формички, които също се слагат в фризера. Фризер? Фризер. Так. Взимаме мъничко и правим тройката. Нещо от сорта на това трябва да стане. Сега правим буквата К. Реших да използвам и английски букви, за да напишем името на канала ми, т.е. Маги. Така че сега ще го направим отново от бял фондан. Бял пластелин. Бял пластелин на нашински език. Сега другите букви са ни готови, сега ги изкарваме, защото трябва да се изкарват много бързо, докато са замръзнали. Но так, так си бе, три у меня, но можно поправить. Просто там формочка была сломана, я не, не знала правильно ли она. Имаме три готово. Да. Имаме 0. Малко крива 0, но... Да, имаме 0-чка. И буквата К. А,
тук е нормална. Все, готови. И... Сега ще направим и бял триъгълник от отново от белия фондан и започваме да ги лепим по тортата. Така. Така. Сега ще сложим и буквите, които вече са готови. Трябва да ги извадим от фризера. Само да изравни малко. Можеш ми какво-нибудь инструментик да, чтобы я могла выравнивать чуть-чуть, просто не пальцем. Нет, если торт мокрый? Он мокрый, да. Тук ще напишем и маги, трябва да ги извадим и да изравним малко цифрите, тъй като както виждате са малко кривички. Сега отиваме да извадим магито. И круто! Так у меня цифра не очень ровная, но сейчас поправим. Сега ще сложим малки подаръчета, които е направила Зира, ето тук коледни, тъй като все пак скоро е Коледа и все пак снимаме влогмас, така че няма как нашата торта за 30 000 да няма подаръчета. Сега, какви сложи? Сининки или зелененьки или красненьки? Да, не сложи. Ето така ще сложим малко подаръчета. Не, красные не пойдут. Или пойдут? Все подойдут, потому что они не разные. Зеленый с красным. Ой, ты какой сладкий! Все нормально так, да? Смотри. Да, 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 да. Ууу, наша торта готова! Видите, какой яка! Сега отиваме да се снимаме с нея и след това да ядем. Первая торта? Да. Первые 30 тысяч и первый торт. Раз! Чакай не! На един път се върти. Да. Не би трябвало. Нагоре обаче дай малко. Маги тапачки къртат. Но! Не, стой, готино е. Раз, два, три! Тортата! Викаме три, зей, гиля! Викаме! Викаме 30 хиляди! 30 хиляди! Чакай, хората ще се изплаши! Майка мила! Не. Йейкс. А снимки направи, нали? Ми ще траках. Добре. Сега! Снимка. И така, приятели. Току-що си прибрах, вече всичко е наред и сега ще бра календарите. Не мога! Тръгнах да обработвам видеото и за цяло час не съм отворила даже календарите днес. Представете си какъв екшен е бил деня, щом не съм отворила календарите, така че сега сядаме да отваряме календарите. Най-важната част от целия ден и аз я забравих. Даже вече си сложих слушалките, за да мога да почна да обработвам. И хуче зацепих изобщо. Хуче въобще са се сети хора. И започваме с календарът на Нивея и ден номер 16. Толкова сме близко към края вече. Сега отваряме ден номер... Чакай, следов да помагам. Дай, дай. Чакай да искам аз... Е тук. Искам аз да получа... Хората ни виждат!
И тази кличка можеш да дадеш малко по-рано. Ме че не ми каза. Това е Нивея крем, това е стандартният крем на Нивея, който е за всичко. За всичко, крем буквално. За всичко. Крем за всичко, да, на Нивея. Има големи опаковки, има малки опаковки, тази точно е в 30 мл. Ти като такова, като ти си едно продаваш тези неща, много добре ти се получава. Нивея, call me bitch! Междуто ти знаеш, че всеки получава различно в календарите. Маги така крещи, аз ще си сложа ето. Това много ни се чува. Продължаваме с календарът на Сисей, който ще отвори мама. И ден номер 16. Аз искам Дъглас да отваря. Ето го. Чакай, първо трябва да кажеш на какво залагаш. Залагам на... Ела да седиш. На... Много падаха тези обички, аз мисля, че пръстен. Ето. Добро да е пръстен, защото това ми е любимото нещо. Не, трябва да хубаво да дръпнеш. Може ли аз имам? Не, с пръста. Просто с пръста го дръпнем. Да, ма е моите ногти, новички. Обички! Аз мислих да кажа обички, ама... Сега фолиото цепиш. Боже, това много сложно. Ето така изглеждат. Те са точно като гривната от вчера, която аз не съм свалила между другото. Значи е клечка. Бълзо. Сега ще отворим календарът на тренда. Айде, и дено... Не, този е за мен, този аз го отварям. Добре, и... на балеш отворя. Тук 100% съм сигурна, че има червило. 100% съм сигурен. Дай клечката. Бам, бинго! Еми, какво да е друго? Може да е лъгна. Дай да отворим такава сергийка, дето ще познаваш на хората. Тога, така, това е High Shine Lipstick в номер 030. Щом Shine, аз съм и тук. И това е нюд цвят. Не, накрива е камерата нещо. Идеално. Това е нюд цвят, отново от любимата ми колекция на Trend Up. Trend It Up. Мъкни. Аз казвам Trend Up. Що Маги казала Trend Up? Да, че е Trend Up. Ето така. Червилото, което сложихме в кутията за giveaway е от същата колекция, само че мат серията. И тази кутия, между другото, в момента върви в giveaway в инстаграмът ми, така че можете да го последвате. И реално, ако го последвате, участвате в giveaway. Така че отидете и вижте. Сега Миша ще отвори календарът на Балея и ден номер 16 ето тук долу. Седни до Маги. Аз мога без клетката. Айде, Миша, на здрави ногти. Да, просто съм без Маги. Това е шоколад ли? Не, сапунче. Сапунче. Лила. Мириш ли? Не. Ми, сапуна... Да, мирише. Ми, не знам, аз има формата, мириш. Има формата на лилава звездичка. С някакви листа. Лилава снежинка, даже, може би бих казала. И усещам, че ще мирише на горски плодове. 20 грама е БАД! ХАНС ХЕЙФ СТРАН АГУА. Никой от нас не знае немски, сори. Еми знае, ми ще приведе в коментарите. Сега отваряме големият календар на Дъглас и ден номер 16. Ето тук. Да ти идва при мамо. Чакай де. Е, стига това вече при мамо. Това е AU SKIN TYPES. Go to hell, това е AU SKIN TYPES. Чего? All, не AU, ами all skin types. Anti-eye cream, anti-age. Anti-age? Ама пише all skin types. Мамо. За всички типове кожа. Да, да, да. Моето дете ни е радиво. Миша, прочети го на английски както трябва, че се измам. Моля ти, брат, пречете ми, супер много, брат. All skin types. All skin types, какво да пиши? Ето така изглежда. Явно е като серумче, мириш отвратително, заповядай. Не знам защо Маги назовава сестра си брат. Не мога да разбера. Брат, Маги съм така. Да, постоянно и казва брат. Нямаме брат, не. Честно казвам. Сега ще отворим последният календар и той е малкият календар на Дъглас, който мирише малкият, както винаги, уникално. И ден номер 16 е ето тук. О, да, това е нещо мъничко. Мириш на крем здраве. Не знам какво може да бъде това. Но е нещо ми аз да седна, май пак нещо за мен. Да, лампулка! Come on, baby! Чакай. Ма дай я на някой друг. Това е Clear Focus. Това е фокус да имаш чист. Ей. А това между другото крем за очи, тя не можа да прочете. Ампула едно. Ампула.
А, ето, ампула за почистваща терапия, Clean Focus. Това е за мен, съжалявам. Добре, почиствай се, че си мръсна, почиствай се. Това е ампула за почистване на кожа. Не знам колко ще почисти това малко милиграмче моята кожа. Но то колко малко дават? Това аз наричам пула. Това и всички ампули са по толкова. Мисля, че Фрединга не е готов. Тази доктор се казва Сузан Вон Шмидерберг. И така е почти. Господи. Почти. Обича спри да фара всичко. Мамечка. Шал. Спри. После. Брат. Ой, ти развалихте ми отварянето на календар. Как? Това беше най-забавното отваряне на календарите ever. И така, приятели, сега вече, когато отворихме календарите, унези ненормални се отиват да вземат Фреди от фризьор. Сега аз спокойно, на спокойствие ще седна, за да си обработя видеото, тъй като е важно. Защото е почти 7 часа. Ей, също така те са разръфали вече тортата, вижте тя на какво прилича. Без коментар. И така, приятели, влогът е готов. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, поставете палците нагоре. Не забравяйте да се абонирате за каналът ми, защото следващата ни цел е 40 000. И също така не забравяйте, че в инстаграмът ми в момента протича giveaway, в който можете да се запишете, ако го последвате. Така че ще ви очаквам и там. И ще се видим утре. Чао!